Здравейте отново! Днес ще решаваме задача за понички. Бащата е изял 16 понички, майката 10, а синът 20 понички по-малко, отколкото са изяли бащата и майката заедно. Колко понички е изял синът? Хайде да решим тази задача заедно. На нас ни е известно, че бащата е изял 16 понички. Майката е изяла 10 понички и трябва да разберем колко е изял синът. Известно ни е, че е изял с 20 понички по-малко, отколкото бащата и майката заедно, така че ги обединяваме и това тук е главният въпрос в задачата. Какво правим? Първо, нека намерим колко понички са изяли бащата и майката заедно. Към 16 прибавяме 10. Получават се 26 понички, изядени от бащата и майката. Сега можем да намерим колко понички е изял синът. Вижте, родителите са изяли 26 понички, а той с 20 по-малко от тях. Значи във второто действие ще извадим от 26 20 понички, с толкова по-малко е изял синът. Получаваме 6. 6 понички е изял синът. И сега можем да отговорим на въпросът в задачата. Колко понички е изял синът? Синът е изял 6 понички. Ето, че решихме задачата. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Така няма да пропуснете някое полезно видео. До нови срещи!